Това е първата година, в която се играе по новия състезателен правилник. Специалистите твърдят, че той сякаш е създаден специално за Йовчев. Йовчев става световен шампион на 2 пъти в рамките на час и половина. Само след като спечели и втория си медал на световно първенство. Стратегията ни за приспособяване към новите правила явно беше добра. След Сидни, Йовчев подобрява класата си на всички уреди и работи изключително много за сила, преодолявайки по 10 тона тежести на ден. Аз се чувствах много добре подготвен за това първенство и знаех, че ако успея да запазя концентрацията си, може да стане нещо много. В Гент Йовчев побеждава и 2 олимпийски шампиони от Сидни – Игор Вихров и Силвестър Чолари. Защо чак сега, когато съм на 28 години, аз не ги спечелих тези медали. Надявам се малко ни поколение да се реализира по-бързо. Успехите на Йовчев продължават да се множат. В Патрас той става европейски шампион на хълки и вице-шампион в многобоя и на земя.
Тази година му носи още златен и бронзов медал в финала на Световната купа в Щутгарт, сребърен и бронзов на Световното първенство в Дебрецен, 2 златни в Купа Америка. Да, това беше силно, но когато вече си признат, започва да се вътваш с удвоени сили, защото всичките следват започват да гледат на мута. До края на кариерата си Йовчев набира богата колекция от 11 европейски отличия. Към тях с времето се добавят и 8 медала от финалите на световни купи. Аз всъщност не съм се вторател в това, на кое състезание са ми подценени, на кое съм оценени. За мен най-важното винаги е било аз да съм доволен от себе си. За световната и европейската гимнастика името Йордан Йовчев се превръща в еталон. Когато обичаш това, което правиш, нещата не са чак толкова невъзможни. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze driven on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fishing